Бисмилляхи рахмани рахим. Ето че вече сме във втория ден на месец Рамазан. Най-прекрасният месец. Месец, в който ние преосмисляме връзката си с себе си, връзката с нашия Създател, смисъл на живота си, отношението ни с хората, разбирането за този свят като цяло и разбирането и за отвъдния свят. Днес искам да обърна вниманието ви на един от проблемите, който много често ни засяга. И този проблем е свързан с отчаянието и разочарованието. Но може ли религията да даде всъщност лечение на тези болести и страдания на съвременния човек? Разбира се, че да. До този момент, когато обаче човек направи всичко, което е необходимо да направи, да даде от цялата си енергия, да даде цялото си знание, да използва компетенциите си, знанията си, да се изпоти от труд и тогава да се обърне и да каже: няма по-голяма мощ и по-голяма сила от мощта и силата на Аллах Джелю Джелялю. Разбира се, преди началото на Рамазан, може би е имало хора, а може и пред всеки един от нас да се появява този въпрос: как можем всички тези часове да държим уруч, да сме гладни и да сме жадни? Но в един момент, когато направим намерението си, се вижда, че не усещаме глад и не усещаме жажда. Защото сме го направили единствено и само заради Всевишния. Историята, която искам да разкажа днес, е свързана с един от пратениците, който е известен в мюсюлманската литература с името Юнус алейхиселям. Разбира се, Юнус алейхиселям е бил пратеник на едно голямо място, на един град, който се е наричал по това време Нинуа. Той бил много богат, имал много възможности, но за съжаление имало много лоши неща, имало е много несправедливост, имало е много разврат. Когато е отишъл да ги призове към правия път, към това хората да бъдат справедливи, към това хората да бъдат равнопоставени, той намерил голям отпор, до такава степен, че стигнал до разочарование и си казал: аз нямам сила и нямам мощ срещу тези хора. Какво да направя? Нека да ги оставя и да тръгна да търся друго място. Така е решил. Отишъл и се качил на първия кораб. Тръгнали на път, но не щеш ли, корабът се развалил. Тогава капитанът на кораба решил да изхвърлят един човек зад борда, като техните вярвания тогава са били, че пренасенето на човек в жертва, това можело да поправи кораба. За съжаление, това не може да поправи кораба, но това са били техните вярвания. Жребият се паднал върху Юнус алейхиселям. Когато го изхвърлили зад борда, той обаче не спрял упованието си в Аллах. И той признал, че е сгрешил. И той признал, че няма по-голяма мощ и няма по-голяма сила от мощта и силата на Аллах. Предполагам, че всеки един от вас си спомня за тази история, независимо, че може да бъде разказана в различни варианти. Но това, което е необходимо да си спомним, е неговата молитва, че той се уповава на Аллах. Какво се случва? Самия кит, който го поглъща и свърля Юнус алейхиселям на брега,
И така, Юнус алейхиселям избягва от място, където е имало 1000 човек, затова, че не може да ги изкара от злото и от несправедливостта. В този момент отива на място, където има 100 000. И всички тези хора повярват в Всевишния Аллах. Когато Аллах реши, всичко се случва. И когато ние разберем, че това, което правим, е от мощта и силата на Аллах, тогава ще успеем. Тогава, когато направим всичко, което е необходимо, и се предадем на мощта и силата на Аллах Джелю Джелялюху. Това е един пример за успех, един пример за това, че религията и вярата реално може да се справи с отчаянието и разочарованието. Когато в центъра на нещата поставим вярата в Аллах, поставим принципите на религията, но не само словесно и декларативно, а разбирайки ги и живеейки, когато искаме да постигнем определена цел, когато искаме да постигнем определено образование, когато искаме да работим в един хубав колектив, когато трябва да сме справедливи към хората, с които работим, се осланяме на силата и мощта на Аллах Джелю Джелялюху. Благодаря ви. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.